видим как работи това? Искам да пееш с него. Добре, готови да продължим следващата песен? Сигурни ли сте? Искам да представя моите прекрасни танцори. Това са Джими и Вики, дами и господа. Продължаваме. Знаеш, не се моля, не чакай, аз съм твоя. Мисля те за лого, това хареса ми жестоко. Аз не очаквам нещо много, само да ми кажеш, че ти мислиш се за мене и пишеш ме до кръстота. По цяла вечер се мечтаеш, само да ти кажа, искаш ли ме просто, явно те отнася. Знам, че искаш и по мен оставя се. Винаги готов си, не искаш други топси. Знаеш, не се моля, не чакай, аз съм твоя. Я ми покажете как танцувате. И по мен оставя се. Или фантазия е вечерта, ти избираш само да ми знаеш. Искам да ви кажа, че се справяте чудесно. Искам да видя обаче днеска, не знам дали сте тренирали. Бягахте ли много, скачахте ли, правихте ли активности? Много хубави плакати имате, много ви благодаря за тях. Страхотни са. Сега ще ви пробвам да видим дали може да скачате. Става ли? Айде, трябва да направим едно малко земетресение тук, за да знае, че сме най-силните тази вечер. Готови? Аз ще ви кажа кога да скачате, да започвайте от сега, да не се изморите. Аз я виждам, те наистина ме ръжи. Как ще припитка? I'll wait for you. I move from the moment
За следващата песен, която ще изпея, ми трябва вашата помощ. Надявам се да можете да ми помогнете. Можете ли? Добре. Пускам я направо. Ще ви давам да пеете. Какво чакай? Няма чакай, няма съжалявам. Това е Джими и живота на сцена. Виж публиката, изобщо ли се чака на хората? Чакали са цял ден. Тази песен е за всички луди хора в публиката, който се препознава да извика. Виждам. Казах ти, че аз съм само една. Please don't kill my vibe. Изменя си край, пак си пушил чай. Очите пиша хайлайт. Има как да си закача си Wi-Fi. Не има начало, че да има край. Аз ти сайдно страйквам, опа и те сме да. Или пращаш снимки Snapchat. Викаш по съм шапа. Там ти много други. Пишеш на 30, надяваш се да го напре. Смяташ, че всякъде исках да, ама не. Ти си оферта, която грам не ме влече. И не пращаш снимки Snapchat. Викаш от те съм шапа. Да ти и много други. Навсякъде пълно свои. Как така се на мен, падат сърце на мен. Как така се на мен, падат сърце на мен. Ако има 10 яки момчета, иди на качен. От качалката идва при мен. Се на мен, са мен. Ако има 10 яки момчета, иди на качен. От качалката идва при мен. Разсъден за мен. Как така се на мен, падат сърце на мен. Как така се на мен, падат сърце на мен. Сега се вие, как така се на мен, падат сърце на мен. Как така се на мен, падат сърце на мен. Как така се на мен, падат сърце на мен. Вие сте просто един голям хор пеещи и славейчета. И аз много ви обичам, много ви благодаря, че сте тук. Много ми е хубав деня днеска, защото мога да ви срещна, да ви видя, да ви поздравя, да ви попея, заедно да си попеем.
Надявам се, като пораснете, да си изберете такива, за тези, които са пораснали, се надявам да са го намерили. Се надявам да си намерите професии, които да ви карат да се чувствате живи всеки ден и да сте истински щастливи, защото това да си на сцена за мен е най-голямото удоволствие и да ви виждам вас, чувствам се вкъщи просто. Уникално усещане. Много ви благодаря. Страхотни сте. Продължаваме следващата песен. Мисля, че знаете, но все пак. Супер се справяте! Ма направо да ви взимам с мен наистина на всяко едно участие да ходим заедно. Такъв хубав хор сме събрали тук. Родителите, пускате ли ги да дойдат с мен? Много добре готвя, ще се справя с тях, обещавам ви. Всичко ще бъде под контрол. Това е Станислав, моят менеджер, той ще ги взима всеки ден, ще ги води на участие, ще ви ги връща. Продължаваме за следващото парче. Хайде! Можете ли да правите така? Я да видя, дайте си ръцете, я покажете малко. Мисля за 1000 неща, но утре не се
Можете още? Не знам дали си го красиви коречу. Не знам дали си го красиви коречу. Не знам дали си го красиви коречу. Какво не чу? По принцип, аз много обичам да изкарвам хора на сцената. Виждам, че има желаящи момчета. Обаче, да знаете, че не правя кастинг за пънчета и за борчета на сцената. Тоест, такива дете не танцуват, ще ги оставим на страна. Става ли? На тази сцена може да се качите само за едно и това е да танцуват. Извинявам се. И това ще е само за да танцувате, окей? Може и да пеете, съжалявам, излъгах малко. Може и да пеете, ако искате, ако решите. Искам това момче, да, с ризата, здравейте, господин security, охрана. Е, това момче е с ризата, може ли да го... Той ще прескочи само. Не ме се сърдете и на вас ще дам работа. Това момиче си тук ще го изкарате ли? Добре, имаме едно момиче, едно момче. Ще да разгледам. Аз съм Крис, приятно е. Как се казваш? Ива. Това е Ива, това са Крис и Ива, дами и господа, аплодисменти за тях. Сега ще се избера още двама човека, дайте да видя къде сте. Ще танцуваш ли ти? Ти ще танцуваш ли? Вземи се познат, излез. Добре, излез се. Момичето с бялата тениска, заповядай. Не, ти си спотник и Розов. С бялата тениска за теб. Добър опит. Чудесно. Може ли само малко път да мине това момиче? Много ви благодаря. Страхотно. Заповядай, Елана съм. Как се казваш? Марти. Това е Марти, дами и господа, предния път танцува. Ти си каква си му?
И ти си Марти. Може само един Марти да се качи. Съжалявам. Ти какво правиш тук? Това е сиво, не е бяло. Нищо, оставай на сцената. Как се казваш? Лия, това е момичето, господин охрана, това е момиче с телефона, с бялата тениска, с черното. Ма моля ви се, вие сте с рокли и с черна тениска. Ето това е момичето, да. Може ли да се дръпнеш? Да, хайде. Оле. Добре, станахте 5 човека, трябваше да бъдете 4, обаче аз харесвам да има хора на сцената. Няма да се притеснявате, кажете здрасти на публиката, сега ще трябва да ги накарате да танцуват. Тежка задача е по принцип, знам, обаче знам, че вие ще се справите, трябва да дадете най-доброто от себе си. Да видим кой ще спечели този танцов маратон. Добре. Къде е другото момиче? Само даваме и 10 секунди. 10! 9! Добре, започваме с тази прекрасна бройка от 4 човека. Готови ли сте? Публиката, вие гледайте внимателно, защото вие ще изберете кой да спечели. Отидете напред, не трябва да ви е страх. Ако ви е страх, елате при мен просто, не се притеснявайте. Моите прекрасни танцори Джими и Вики ще ви помагат. Вие как се разпределите на момичета и момчета? Добре, страшно. Вики ще помага на вас, Джими ще помага на вас двете. Става ли? Айде! Вие готови ли сте? Трябва да ги подкрепяте силно. Започваме. Let's go! Бягаш ли от мен или пак се връщаш? Бягаш ли от мен, когато ме прегръщаш? Беби, бягаш ли от мен или пак се връщаш? Бягаш ли от мен, когато ме прегръщаш? Вече хвана от фекшън драма, ако ме гледаш с дух от и плачи на мама. Толкова ли ти е трудно да ме разбереш? Като пада и не можеш да ме спреш. Така че не свай, ако търсиш лесни, на мен отдавна пистала ми е от тъжни песни. Толкова ли ти е трудно да ме разбереш? Като пада и какво не? Бягаш ли от мен? Или пак се връщаш? Бягаш ли от мен? Беби, бягаш ли от мен? Или пак се връщаш? Бягаш ли от мен, когато ме прегръщаш? Хайде, Джими! Вземи решение последно, няма да те чакам вечно, да не ме разбирай грешно. Няма време да е темpo, погледни ме за последно, няма как да бягаш вечно, бейбе, качи ми! Как се представиха нашите танцори? Женската страна или мъжката страна? Я дайте се
момичетата първо малко аплодисменти. И аз сега за момчетата. Момичета, много съжалявам, обаче сърцата на публиката печелят момчетата безспорно. Обаче за мен всички сте шампиони, елате тук да ви прегърна, бяхте страхотни. Много ви благодаря за смелостта да излезете на сцената, да се позабавлявате. Така трябва да правите, да излизате извън зоната си на комфорт и да пробвате нови неща. За те знам, че не е ново, но за другите. Аплодисменти още веднъж, поклонете се, бяхте прекрасно, браво! Заповядайте тук стълбите на долу. Сега, за следващата песен... За следващата песен ще поканя моята менеджерка Вили. Аплодисменти за Вили, дами и господа. И я каня тук, защото тя ще снима нещо за моят TikTok. С вас заедно, понеже искам да ви кача. Много сте яки, ще ви кача в TikTok, да знаете. Ще им представя моята нова песен, която се казва Змия. Но преди да го направим, трябва да... Да пробваме нещо с вас, което пробвам вече много пъти. Да видим дали ще стане в София. Когато кажа ляво, дясно, вие казвате Змия. Готови ли сте? Ляво, дясно! Ляво, дясно! Ляво, дясно! Страшни! Добре, вече знаете къде е кога. Много добре се изправяте, много ми харесва. Какво било там? Не съм казала здрасти на всички хора, много съжалявам. Здравейте и там на хората най-отзад. До голямата лампа хората, виждам ви, момчето с синя тениска, май с синя тениска. Здрасти. Просто има много хора назад и не мога да смогна. Здравейте на всички вас. Дори на тези деца, господина с черната тениска под чадъра на Ариана, здравейте и на вас. Чак до там и виждам. Добър апетит! Как сте там? Добре ли е?
Продължаваме следващата песен, която се казва "Заминавам" и звучи така. Ако те питат какво изпитах, кажи им, че е страх, само страх. Да те обичам, се опитах, но така и не успях. Не успях. Ти си играеш тук и там, а накрая пак си сам. Да ме спамиш с реклами, колко си велик познан. Не си различен сега от всички тях. Готови ли сте? Изплакам всички сълзи и моята болка вече сега стана да те забравя и твоите сълзи да те оставя. Прощава всичко, но на каква цена? Станах сянка с маска на жена. Сега стана да те забравя и огъня в мене да запаля. Трябваш ли ме заповядай, изгледай от стомаха, съмпаси се и внимавай. Благодаря имам това и онова, всичко и сега, но не отреби не така. Сега ли пенеш, че се молиш, можем да сме в мир, но ти се бориш. Аз избирам друг по-роя, взимай своя багаж и заминай. Ти, отворихме на всяка рана. Ми каза, че ще те забравя. Разбираше ме да, от всеки друг я знам. Усещаше, че там има по-добър от те. Как ме вкара в капана? Защо отделя всяка вера на този свят? Няма да си богат, ако нямаш някой искал до теб. Изплакам всички сълзи и моята болка вече няма я. Сега стана да те забравя и твоите сълзи да те оставя. Прощава всичко, но на каква цена? Стана сянка с маска на жена. Сега остана да те забравя и огъня в мене да запаля. Трябваш ли ме заповядай, изгледай от стомана, съмпаси се и внимавай. Благодаря имам това и онова, всичко и сега, но не отреби не така. Сега не пенеш, че се молиш, можем да сме в мир, но ти се бориш. Аз избирам друг по-роя, взимай своя багаж и какво? Дори да съм с теб, после съм сама. Дори да съм от теб, друг ще се стопя. На дълъг път, в тишина, думите свят там. Разбрали, че отпадна е причината, когато се отида и плацимата. В този мрак има лъч от светлина. Изгледай от стомаха, съмпаси се и внимавай. Благодаря имам, искам всичко и сега, но не отреби не така. Сега ли пенеш, че се молиш, можем да сме в мир, но ти се бориш. Аз избирам друг по-роя, взимай своя багаж. Заминавам някъде далеч. Направете ми снимка с публиката, може ли? Толкова и харесвам, че чак сега ми стана с малко махвана срам. Давам ви това сърце. Нека да го подарим на всички тези, които не могат да са в София днес на концерта. Страхотни сте! Много ви благодаря. Опа! Искам да ви поздравя с последната песен от мен за тази вечер. Да благодаря на всички организатори за това, че са ме поканили, за това, че имаме възможност да се срещнем с вас. Много ви благодаря на вас, бяхте уникална публика и се надявам съвсем скоро пак да се видим. Може би да не е чак толкова голяма жега или ако ще е жега, поне да сме в морето и да ви пеят в морето. Ще е супер.
Поздравявам ви с следващата песен, която е последна. Казва се Тъндър и звучи така. You keep on saying it's nothing up, but I know that there will be fireworks. There will be lightning, no silver lining. It's December. Ain't gonna take this shit no more. I'm gonna try to find a way to solve the fight now. No, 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 no. Separate from putting all on my body. No more running on and on and on. Oh, going nowhere. Scotcha! I'm just dancing and I'm feeling like my heart has started beating, and the dust has started clearing from down there. I never wanted to let you go, but baby, I know. One day you will see that that's the best for me. I know. But I saw coming out. I'll stay true to myself no matter what. One day you will see that that's the best for me. I know. Yeah, I know. Stop the rain from putting all on my body. No more running on and on and on. Going nowhere. Scotch, I'm just dancing and I'm feeling like my heart has started bleeding, and the dust has started clearing from down there. You have me going insane. You think this kills your brain? Calling the shots, making it hot, and then it's gone again. But I'm still no more. I found an open door. Благодаря ви, бяхте уникална публика, обичам ви! Scotch, I'm just dancing and I'm feeling like my heart has started bleeding, and the dust has started clearing from down there. I'm just dancing and I'm feeling like my heart has started bleeding, and the dust has started clearing from down there, from down there. Много благодарим, бяхте уникални от все сърце! Обичам ви!